Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми! Започвам нова серия за Cuphead, като ще показвам как се побеждават босовете, кои оръжия и апгрейди купувам и ще превеждам разговорите в играта. Да започваме! Имало едно време, на магическо място наречено остров Инкуел, двама братя, Cuphead и Мъгмен, те живеели безгрижно под зоркият поглед на стария чайник. Веднъж, двете момчета се скитали далеч от дома и въпреки множеството предупреждения на стария чайник, се озовали на грешната страна на острова и влезли в казиното на дявола. В казиното, на една от масите, Cuphead и Мъгмен скоро започнали да печелят много. Леле-мале, възкликнал Царзър, поварният мениджър на казиното. Тези момчета не могат да загубят. Добра игра, момчета, измял се новодошлия. Братята въздъхнали. Това бил собственикът на казиното, самият дявол. Какво ще кажете да вдигнем залозите, предложил с коварна усмивка. Спечелете още едно хвърляне и всички пари в моето казино са ваши, изрекал дяволът. Но ако загубите, ще взема душите ви. Имаме ли сделка? Cuphead, заслепен от бързото забогатяване, поклатил глава и грабнал заровете да ги хвърли. Боже, Cuphead, не дей, извикал Мъгмен, разбираш опасността. Но било вече прекалено късно. Лош късмет, засмял се дяволът и ударил земята, вие загубихте. Братята треперели от страх. Когато той се надвесил над тях, сега, относно тези души. Братята се молили за животите си. Трябва да има друг начин да ти се отплатим, Мъгмен казал заеквайки. Да, моля ви господине, добавил Cuphead. Хъм, може би има, дяволът изсъскал, изваждайки списък. Тук имам списък на всички избягали длъжници. Съберете техните души за мен и може и да ви опростя дълга, чашки. Тръгвайте, извикал дяволът, изритвайки момчетата навън, имате време до утре в полунощ да съберете всяка от тези души. В противен случай, аз ще събера вашите. Cuphead и Мъгмен били ужасно изплашени и бягали бързо колкото могли. Хайде, Емък, казал задъхан Cuphead. Трябва да открием стария чайник. Той ще знае какво да правим. В каква ужасна неприятност сте се забъркали този път, момчета? Знам, че не искате да бъдете пионки на дяволът. Но ако откажете, дори не мога да си представя съдбите ви. Трябва да продължите поне за сега. Съберете тези договори. И по-добре се пригответе за битка. Вашите приятели в дълг няма да бъдат много приятелски настроени, след като се изправите срещу тях. Всъщност, очаквам да се трансформират в ужасяващи зверове. Вземете тази отвара, за да не ви бият толкова лесно. Тя ще ви даде най-невероятни магически сили. Сега, отидете до бюрото ми и използвайте мистичната мастилница там. Трябва да се подготвите за битките. Залегни. Задръж надолу, за да залегнеш. Скочи. Натисни за малък скок. Задръж за висок скок. Спускане надолу. Спусни се долу от определени платформи. Стреляне. Задръж за постоянно стреляне. Заключване. Задръж, за да остане на място, работи в 8 посоки.
Защитен удар. Натисни скок докато си във въздуха, за да спреш или взаимодействаш с розови обекти. Те също така вдигат твоят супер метър за специален удар. Можеш да съживиш твой приятел в игра, като използваш на него защитния удар. Специалният удар се използва, когато имаш карта в твоя супер метър. Събирай монети, за да купуваш нови оръжия и апгрейди от магазина. На някои места има тайни монети, за това проверявам навсякъде. Здравейте, приятели! Изглежда, че сте в проблем, така ли е? Е, аз бях като вас на времето. Винаги се забърквах в неприятности. Тичане, скачане, стреляне. Но сега предпочитам просто да се мотая наоколо и да бъда послушен. Но чуйте, нека да ви подам ръка. Вземете тези. Вие получихте 3 златни монети. Тук купувам преследвачът за 4 златни монети. Дълъг обстрел с малко под средния демидж. Не изисква да се прицелвате, за да уцелите враговете. Това оръжие ще ви позволи да стреляте без да трябва да сте обърнати към враговете и да стреляте на определени места. То ще стреля за вас, след като задържите бутона за стрелба, който е Z в случая. За да използвате оръжието, трябва да го екипирате на картата. Избирате от първия слот да е преследвачът и натискате Z за потвърждение. За да победите глупи, трябва да ходите в противоположната на неговата посока и да стреляте с преследвачът. Втората му фаза е същата, но е по-голям. Като спре на едно място и извади ръкавицата, трябва да залягате. На последната фаза, просто като тръгне да ви сплесква с надгробната плоча, използвайте шифта, за да му избягате. Не пускайте бутона за стрелба. Като започне втората фаза, можете да използвате защитният удар върху въпросителните розови знаци, но не е задължително. Аз съм доста размазващ, дори и в надгробни ситуации. Тук се показва времето ви, кръвта, с която сте завършили нивото, розовите обекти, с които сте взаимодействали, колко пъти сте използвали картите от своя супер метър и нивото, на което сте играли, дали е било лесно или трудно. Ако изберете трудно ниво, ще получите договорът. Ако изберете лесното, босът ще е по-лесен, но ще трябва да играете и трудното. Оценката се равнява на общия сбор на всички останали резултати. Това беше всичко за този епизод, приятели.
следващия епизод ще играя нивото за монетите, където ще се бия срещу цветя. В тези нива има мини-босове към краят им. Ако харесвате клиповете ми, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Също така пишете в коментарите, ако имате желания за други серии или игри. До следващия епизод!